Виктория Станимирова Станчева, Икономически университет Варна. Икономически университет Варна. Благодаря много за тази инициатива и надявам се да бъдеш още такива подобни инициативи да се уверят младите хора, защото наистина във Варна е много така младежки потенциал, който може да се своите възможности. Вяра Петрова Драганова, Медицински университет Варна. Аз искам да кажа, че съм изключително близка на тази награда и единственото друго, което искам да допълня, че се надявам искрено за напред да има повече колеги от други университети, не само от нашия вуз, които да възприемат следването си не само като сблъсък на титаните между преподаватели и студенти с тежките сесии, а да го възприемат по-скоро като своя лична мисия. Всеки Божи ден да стават все по-добри специалисти, да изследват своите граници и да ги наблюдават. В такъв случай победата няма да бъде само за двете, които сме успели с тази награда, ще бъде за всички нас. И Йордан Валентинов Михайлов, Варненски свободен университет. Аз искам да благодаря за тази награда, невероятна чест е и да пожелая на всички останали студенти да приемат това, което учат, с което се занимават толкова сериозно, колкото и аз, защото в крайна сметка всичко се отплаща. Приключи и 11-то издание на общинската инициатива конкурс най-добра дипломна работа в 2012, която се осъществява благодарение на успешното сътрудничество между община Варна и Варненска териториална организация на научно-техническите съюзи. Тази година бяха допуснати до участие рекорден брой дипломни работи – 47, 12 в област технически науки, 28 в икономически науки, 7 в област информатика и 7 в област хуманитарни науки. Номинирането в този раздел на конкурса беше реализирано в 3 направления – хуманитарно, техническо и икономическо. Направление технически науки. Първо място – инженер Полина Огнянова Неделчева, Висше военноморско училище Никола Йонков Вапцаров, Варна, за дипломна работа. Благодаря за наградата. Надявам се да има последователи за следващите години и да постигат всички успехи. Направление икономически науки. Първо място Бистра Колева, образователно-квалификационна степен бакалавър, Икономически университет Варна. Благодаря на община Варна за тази награда, на НТС Варна, както и на академичното ръководство на Икономически университет Варна. Направление хуманитарни науки. Първо място Борислава Христова Загорчева. Медицински университет Варна. Аз искам да благодаря на всички, които бяха до мен през този труден период за мен и най-вече на преподавателите ми. Благодаря. Скъпи участници, уважаеми гости, имам удоволствието да дам думата за приветствие на господин Кирил Иванов, с което ще приключи награждаването на нашите участници. Уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми господин Русев, уважаеми общински съветници, уважаеми дами и господа, високи са вашите постижения
кратки и скромни бяха вашите ответни слова. Кратка и скромна се очертава да бъде и нашата тържествена церемония. Тук сме, заедно с моите колеги в Кукум, за да ви поздравим за сериозните резултати, които сте постигнали всеки в своята област и, разбира се, възприемете го и така, да ви поощрим в по-нататъчните ви усилия да овладявате науката, за да бъдете, усъвършенствате себе си, да бъдете полезни и на обществото. Използвам случая да ви поздравя с настъпващия студентски празник, който не знам защо, а може би тъкмо поради това и ние по-възрастните ще го за свой. Разликата, разбира се, в интензитета на неговото отбелязване. Считаме го за свой, не защото сме минали, както вие в началото казахте, като подражание на вас, който бил най-лекия път, а защото вероятно сме минали пътя на опита, който бил най-горчивия. Но с искрени пожелания към всички присъстващи за весело отбелязване на студентския празник настъпват и други празници, които също така, ако нямаме тази възможност да го пожелая лично, го правя сега, нека да бъдат светли, топли, да сте здрави и успешни на добър час.